бяхме в училище, играехме постоянно оттам на тренировки, прискачахме в свободното време в площадки и училища. Допълнително постоянно играеха децата. Сега имат много дразнители, външни компютри и телефони, които им отвличат вниманието и ние трябва да се опитаме и да ги привлечем на терена с топките, с дали са футболисти, дали са друг спорт, но трябва да излязат навънка и да спортуват. Мислиш ли, че спадна интереса към футбола от страна на децата с наличието точно на тези компютри и телефони, които ти казвам? Те са, в момента сме в така епоха, че навлязаха много техниката, но пък децата гледат, имат свои кумири, както ги чухме и искат да подражават на мегазвезди, което е радостно. Така че винаги едно дете, което иска да спортува, просто и родители, и треньори, трябва да ги подтикват и да извличат най-доброто от тях. Че ЦСКА сбърка с Ангела, с Едуард Тервенеско? Не мога да кажа, че е сбъркал, просто към момента са взели според тях най-правилното решение. Преди няколко дена взеха още едно решение. Това е част от футбола. Така че никога не е гаранция, че ще оцелиш. Ще те провокирам леко. Утре и Цоянев. Осъмна ли като победител на армията и ще си тръгна от Бургас? Защото и за това се спекулира. Значи, какво да ви кажа? Футбол е, всичко става, но пък всеки един от двата отбора ще търси победата. Така че... Какво очакваш от самия матч? Да стане един хубав матч, той е днеска. Да, знам. Да. Аз говоря за утре, дали ще да. Като победител от армията. Ще видим. Решено ли е първенството след тази победа на Лудогорец с нощи? Значи, дори да не беше, нали, Левски да бяха взели точка или три, Лудогорец с класи над всички отбори в А-група. То се вижда, самите вие сте футболни хора и разбирате, не по-малко от мен, с просто око се вижда, че техният отбор е с класи над всички отбори в групата. Точно, стабилизира ли се ЦСКА това, което виждаш и като клуб, и като футбол, защото привържените са недоволни най-вече от спортно-техническо естество, това, което показва отбора? Не мога да кажа дали се е стабилизирал, защото не съм пряко свързан с клуба. Така че отстрани като наблюдател мога само да виждам нещата, които стават. Даже в някои неща сигурно вие сте по-информирани. Така че не мога да взема от да кажа дали се е стабилизирал. Като видиш отстрани нещата, върви ли в правилния път отбор? Опитват се, но изцяло нов отбор правят и така е трудно, докато се сработят. Знам какво е, минал съм през такъв етап. Нужно е време. Лидер ли липсва на този тим? Капитанът беше бивш, защото като че ли това е основното, което и феновете искат за връщането на Галчев, което се завърна. Да, винаги е хубаво, когато има лидер и да поведе останалите. Във всеки един клуб. Но спортно-техническо ръководство знаят как се представят футболистите, така че не могат да вземат. Има ли разделение според теб все още във феновете на ЦСКА? Със сигурност има. Има два отбора, така че си го има разделението. Теб, кой е този, който трябва да подкрепят? Валю или е води единия, с който заедно дълги години играхте? Със сигурност поддръжте връзка. Да, всеки има сърце и той усеща най-добре на къде да тръгне. Аз не мога да давам оценка.